Община Стара Загора започна реализирането на проект за закриване и рекултивация на старото депо за твърди битови отпадъци, разположено в местността Мандра Баир. Средствата за дейностите са в размер на над 7 милиона и 200 хиляди лева по оперативна програма Околна среда. Сметището не функционира от 4 години, тъй като през 2016 заработи регионалната система за управление на отпадъците, една от най-модерните в страната. Закриването на старото депо е от голяма полза за околната среда. Ще имаме по-чисти почви, по-чисти води и по-чист въздух. Спомняте си преди години това сметище, как се палеше всяка година, особено лятото, и как не можехме да го загасим, не само ние, предишните управления преди нас, не можеха да го загасят по цели седмици. То тлееше буквално, така че замърсяваше страшно много и въздуха на Стара Загора. Кметът на Стара Загора добави, че общината води последователна политика по отношение на подобряването на околната среда. Знаете, новото депо, което направихме, което е съвсем модерно, екологично. Знаете, че имаме сепарираща инсталация, която работи. Така че целта е да влиза по-малко букук на депо и ние ще се стараем и в перспектива да работим именно по този план. Старото сметище на Стара Загора трябва да бъде рекултивирано до средата на април 2022 година и ще се използва трайно като пасище.